Аз не съм много хорошо за камера. Всъщност това къде го излъчваме? Здравейте! Казвам се Адриана Ангелова и съм клъстър директор на бизнес развитието в София Хотелс Мениджмънт. Имам честа да благодаря на гостите, които са оставили коментари в booking.com за Гранд Хотел Милениум София. Гласуваното от вас доверие за създаването на вашите спомени за нас е най-голямото признание, както и голяма отговорност. Оценката ни в Booking е съвкупност от усилията на целия ни екип и тяхното внимание към детайла. Това, което най-много впечатлява нашите гости, са нашите стаи, апартаменти, невероятни гледки, ресторанти, но и изключителното високо ниво на поддържаната чистота. Спрямо миналата година, благодарение на вашите коментари, сме успяли да повишим оценката си за комфорт в Booking с няколко пункта. Щастливи сме, че чрез Booking успяваме да се развиваме като професионалисти. От името на Гранд Хотел Милениум София и неговите безброй лица на гостоприемството, още веднъж благодарим!